И то е как да преоткриете топлата вода. С помощта на научният метод. А искам думичките научен да не ви плашат. Няма да ви трябват някакви специални инструменти. Всъщност имате нужда само от една мерителна каничка, уред за загряване на вода, термометър и часовник. И да знаете, че енергията необходима за загряване на 1 грам вода с 1 градус Целзий е равна на 1 калория. Освен в калории, енергията има доста други мерни единици, но това също не трябва да ви плаши. Всички те мерят едно и също, както примерно инчове и сантиметри, и преобразуваното от една в друга е съвсем елементарно с проста формула. Другото необходимо понятие е мощността. Мощността, ако разглеждаме електрически уред, е енергията, която той консумира за единица време и се мери в ватове. Например, ако един уред с мощност 1000 вата или 1 киловатт работи за продължение 1 час, той ще консумира 1 киловатт час електроенергия. И за наше улеснение, всеки един уред има някъде една лепенка или надпис, колко е неговата мощност. И на моя котлон аз сложих едно канче за чай, в което сипах 300 мл вода, която измерих, че с температура 21 градуса и до нейното завиране изминаха отключването на котлона 7 минути и половина. Благодарение на въпросните сметки, аз разбрах, че на мен това ми е струвало 3,8 стотинки и крайната ефективност на процеса е само около 15%, което никак не е добре. На абсолютно същия котлон сложих 300 мл вода, само че в малко по-голяма тенджерка, и тя се загря вместо 7,5 само за 4 минути. И вече бях спестил стотинка и 0,2 и ефективността обаче се увеличи почти двойно. Може да си зададем въпроса, на какво се дължи тази огромна разлика? И ако сметнем площта на даната на съдовете, ще видим, че тяхната площ се отнася почти едно към едно, каквото е съотношението на ефективността. И на база на това може да се направим извода, че вероятно площта на съда, отнесена към площта на котлона, има много пряка връзка с ефективността. Като цяло, преоткриването на топлата вода има много лоша слава и се употребява в така негативни конотации. Аз смятам, че това много помага човек да разбере какво значи енергия, какво значи мощност, какво значи ефективност, да придобие някакви интуитивно усещане какво значи 1 киловатт мощност. И бих искал да ви насърча всеки да преоткрива топлата вода. Благодарение на още няколко експеримента, слагайки капак на тенджерата, успях да повиша ефективността с още 6%. А изключвайки котлона преди водата да е завряла, като преди това с друг експеримент измерих колко енергия има запасена в плочата, изключвайки в точния момент, успях да постигна 47% ефективност при греене на вода на моят котлон. Моята цел е да насърча всички да не се притеснявате да преоткривате топлата вода в преносен или директен смисъл, независимо дали става въпрос за топлене на вода, писане на програмен код или нещо друго. И се надявам поне някои от вас да бъдат мотивирани и да публикуват своите експерименти с данни от техния любим уред за загряване на вода, за да видим кой може да постигне най-голяма ефективност. Това беше. Благодаря.